Добринка живее и работи в Великобритания. Подава заявление да гласува в чужбина за себе си и за съпруга си. Избира най-близката секция и получава потвърждение. По-късно обаче става ясно. Тя няма да бъде разкрита. Като съответно най-близките секции до мен това са в Бристол и Саутхемптън, които са на около час и половина път. При проверка в тези секции имената им не фигурират. В България обаче са в списъците по постоянен адрес. След подадено запитване до ЦИК отговор няма. Защо всичките тези промени бяха направени след избирането на датата за избори? Защо секциите бяха премахнати след като гражданите на България, живеещи в чужбина, са подали електронни заявления? Значи, ако аз трябва да пътувам 5 часа до избирателна секция, нали сте наясно, че може и да се откажа? Отправихме питане към Централната избирателна комисия и очакваме отговор. Сега ми се налага да пътувам в едната посока час и половина. Но въпреки скачащите цени на горивата, защото тук също ескалират, аз ще отида да гласувам, тъй като аз съм гражданин на Република България. Аз имам права, имам и задължения.